Отворете AMYTO и щръкнете върху започнато. Свържете вашия iPhone с компютъра. Изберете Telepowered Mode и изберете местоположение. Щръкнете върху Move, преместване, за да зададете местоположението на FAQ. Изпратете местоположението на фиша в WhatsApp. Done. Изберете MLTISPOT мод, режим с няколко точки, изберете една по една. Щръкнете върху Move, за да симулирате движението на GPS. Изпратете местоположението на живо в WhatsApp. Следвайте за повече.